И така, моля, отпуснете тялото си. Поддържайте лека усмивка. Позволете на напрежението да намалее още. Отдъхнете си. А ако имате някакви безпокойства, болки, мисли и чувства, просто ги оставете. След 10 минути ще можете обратно да се върнете към тях. Сега се насочете към ума си и към благодарността в ума. Всеки път, в който искаме да преценим дали живота ни е бил добър или не толкова добър, ние мислим за нещата, които имаме и нещата, които нямаме. Нещата, които имаме, са свързани с нашите емоции. Знаем, че има богати хора, които се чувстват бедни. И знаем, че има бедни хора, които се чувстват богати. Защо? Заради емоцията. Емоцията на благодарността. Да оцениш това, което имаш, да оцениш онова, което си получил. Те прави богат. И така днес ние ще започнем с това, което е най-голямото ни богатство, и то е животът ни. А животът сме получили от родителите си. И затова сега мислим за своите майка и татко и изразяваме своята признателност. Просто пребиваваме, можем да си припомним имената им, може да видим в ума си лицата им и да им благодарим за живота, който са ни осигурили. Благодаря ти, майко. Благодаря ти, татко, за най-големия подарък. Живота. Лека усмивка, затопляне в областта на сърцето и продължаваме да мислим кой ни е дал нещо важно в нашия живот. И си спомняме за учителите. Почвайки отново от родителите ни, които са ни учили на думички, учили са ни да вървим, да използваме тялото си, да се храним. И техните родители също, техните майка и татко, нашите баби и дядовци. Може би някой близък в семейството също ни е учил. Може би сме имали брат, сестра, които също са ни помагали. Подкрепили са ни. Да почувстваме благодарността за това, че и те са били в живота ни. И идва ред на онези, които са ни обучавали в училище. Учителката в детската градина, може би. В предучилищната. Някъде там, в първите класове. Тези, които са ни научили на азбуката, на числата, на музика. Онези, които са ни помагали да опознаваме света.
И са ни говорили за доброто на света. Доброто, което е сред хората. Доброто в буквите. Доброто в знанието. И са ни накарали да повярваме, че ако се изучим, ще станем добри и ние. И така, всички наши учители са носили добрините в живота ни и са правили живота ни смисъл. Изпълнен със смисъл, смислен, богат. И докато разглеждаме живота си, мислим за онези, които са го изпълвали, освен със смисъл и с топлота. Онези, които са ни давали любов. И онези, които са ни научили как да обичаме. Не просто са ни харесвали, а са ни дали добрите уроци за грижата и щедростта. И с тяхната любов и с тяхната щедрост нашият живот е станал богат, топъл, смислен. Това са хората, които са отваряли сърцата ни, които са ни утешавали и благодарение на които ние можем да се наречем и днес добри хора с добри сърца. Помислете за всички тези отново и вижте колко е богат живота ни. Вижте за колко неща и за колко хора имаме да благодарим. За колко неща и за колко хора имаме да благодарим. Отново и отново. И сега, към края на това мисловно упражнение, чувстваме как в тялото ни е по-добре и на ума ни е по-добре. И мислим за онези, с които сме споделили живота си. За съпруга си, съпругата си. За децата. Тези, които са ни носили радост, щастие, чувството, че сме пълноценни. Че от живота ни има смисъл. И продължаваме нататък. Всички онези, които са значили нещо за нас. Представете си, че сега всички те са в тази зала. Вижте колко е богат в живота ви. И допуснете, че единствената причина те да съществуват на този свят сте вие. За да ви дадат от добротата си, от живота си, от любовта и щедростта, от знанието си. Вие сте осмислили техния живот. Помислете за това и позволете на ума и сърцето ви да прелеят в благодарност. Усмихваме се, може би през сълзи, може би просто отпочинали и спокойни. И някъде там си даваме сметка, че Творецът на този свят, Бог и сътворението, природата и всичко, което наричаме свят, съществува за да служи на нашата благодарност. И преди да отворим очи, си обещаваме животът ни да бъде благодарност. Усещаме всички в тази зала. Благодарим за тяхното присъствие, повдигащо, подкрепящо, и си обещаваме до края да живеем живот на благодарност и да си спомняме всеки ден за това богатство и за всички онези, които сега присъстват заедно с нас, защото ние осмисляме живота им. И когато сме готови, можем леко да се протегнем и да отворим с благодарност очи.